канал днес ще ви покажа какво получих за Коледа. Ето тази турба. Преди да започнем с видеото, можете да дадете палец нагоре и да се абонирате. И нека да започваме. Така, първото нещо е ето това, което вътре има един голям шоколад, една вафла Милка и 7 малки шоколадчета. Ето сега ще ви покажа. Ето го големият шоколад, вафлата и обаче аз трябваше да са 7, но сега са 6, защото аз си хапнах едно. Ето как изглеждат на по-близо. Ето и вафлата и шоколада, най-нормално, знаете как изглежда. След като преверя това в ето тази кутийка, ще се върна. Така, второто нещо е този дневник, който е така се променял. И отвътре ето така. И да. Ето тук ще го сложа и нека да преминаваме към третото нещо. Третото нещо е ето това на Wholesale Price, както и дневничето е на Wholesale Price. Забравих да ви покажа, че дневничето е така отзад. Така, това ето тук се отваря ето така. И вътре така ще махна нещата, които аз не си добавила. И ще ви покажа нещата, които бях само с комплекта. Така, първото нещо е ето това дневниче, което отвътре са такива най-нормални редове. И да. Другото нещо е ето този планер, който аз въобще не очаквах, че ще го има за 2021 година. Една стрелка на Wholesale Price. Гумичката, която е като сърчицата тук. И две моливчета, като едното си го наострих. И нещата, които аз си прибавих, са едно лепило, коректор и химикал и ето такива листчета. И сега като ги пребера нещата, ще се върна. Четвъртото нещо са ето тези маркери. Така, които изпробвах ги вече, как пишат на дневника. Както и други неща. Ето, така пишат тези маркери. И да, те са 12 общо. И ще ги сложим тук. Нека да преминаме към петото нещо. Така, петото нещо ето този таблет. Така, който ето така пише. Така, тук отзад се включва. Така и с това нещо може да пишеш, то това работи на натиск, както вижте и с пръст мога да пиша. И нека да преминаваме към шестото нещо. Шестото нещо ето тази чанта. А само да кажа, че тези всичките неща, които тук виждате, са от дядо Коледа. А тези са ми просто така за Коледа. Това ми е от тате. А това ми е от бъртовчетка ми, която е много хубава чантичка. Ето отвътре. Тук. Ето и етикета. Аз си го паза от чантичката. Да. И в най-големия джоб. Има три джоба. Два джоба малки. Един с цип. Не знам колко добре се вижда. Един с цип. Един без цип. И общо взето е много хубава тази чантичка. Към седмото нещо. Така, седмото нещо е ето тази пак от много чантичка, която се слага ето така, се носи или така. И има три джоба. Единият тук, другият тук и третият тук. И нека да преминаваме към осмото нещо. Осмото нещо е ето тази кошка, която е химикалка всъщност. Ето. И ще сложим така. Към деветото нещо.
Деветото нещо е са ето тези химикалки. Тази тук може е за телефон, което може така се мърдаш. И че са най-обикновени сини химикалки. И тук ще ги сложим. Към десетото нещо. Така, десетото нещо е, са ето тези. Ето как изглеждат. Ето това. Загубих си това не знам точно как се казва на звездичката, но пак ще им върши работа. Ето тук как пишат. Да, те са от Германия. Тантичката също ми е от Германия. И това също, тъй като...